Късно в сряда вечерта, 2 дни след черният понеделник, в който 2 експлозии отнеха живота на 3 в Бостън, новините са основно около разследването на ФБР. По техни думи, това е най-сложната криминална сцена, която някога са анализирали. Един цял квартал в центъра на Бостън е отцепен и специалисти преглеждат под лупа всяко нещо с надеждата да намерят критични доказателства, които да доведат до личността на атентатора или атентаторите. Следобеда в сряда започна с това, че някои от медиите обявиха, че е направен арест. Нещо, което е официално отречено в момента, 8 часа вечерта бостонско време. Фразата е била "намерихме го". Това е фраза от един от следователите, на която се базира фалшивата новина. По-късно е коментирано, че става дума за идентифициране на потенциален заподозрян, който се появява на много от снимките. Дали личността на този заподозрян е известна на властите, още не се знае. Единственото, което те потвърждават, е, че има сериозен напредък в разследването и че търсят да говорят с мъж, който се появява на много от снимките с бяла бейсболна шапка. В същото време, нетърпеливата публика не чака официални данни. Много от снимките и видеоматериала директно преди и по време на експлозиите са качени на Фейсбук и други мрежи и множество специалисти и любители са направили своите анализи, сравнявайки раниците на някои от зрителите преди експлозиите с останките от раниците, в които са били бомбените устройства. Такива действия ясно отразяват общото настроение и нетърпението да се идентифицира и да се залови извършителя и да се доведе на съд. В същото време, по данни на бостонските болници, над 103 от общо 178 човека, които са били приети с наранявания, са изписани. 13 от хоспитализираните са все още в критично състояние. Много от най-силно пострадалите са имали в телата си по 20-30 или повече шрапнели, включително топчета от лагери, дърводелски пирони и други подобни. Тези импровизирани шрапнели са били пакетирани в тенчери под налягане. Очевидно целта е било да се нанесат максимално поражение. Намерени са също остатъци от цифрови платки, което кара следователите да мислят, че устройствата не са били с дистанционно детониране, ами са били с часовников механизъм. 2 дни след трагедията продължават проявите на солидарност с Бостън. В най-далечените кътчета на Америка флаговете са свалени наполовина. Централен вестник в Чикаго излезе начело на спортната си страница с заглавие на цяла страница: "Ние сме чикагските Ред Сокс, ние сме чикагските Селтикс, ние сме чикагските Бруинс, ние сме чикагските Пейтриътс". Това са 4 големи бостонски отбора по бейсбол, баскетбол, хокей и американски футбол. В дните след атентата спортната омраза между запалянковците се обърнала на 180 градуса и от всякъде се носят послания на подкрепа и съпричастност с Бостън. Дори легендарната ненавист между запалянковците на бейсболните отбори на Бостън и Нью-Йорк, Бостън Ред Сокс и Нью-Йорк Янкис, даде път на безпрецедентна проява, когато в Нью-Йорк по време на бейсболен матч вчера по аудиоуредбата пуснаха Sweet Caroline, традиционната песен на бостонския клуб. Като част от подкрепата за Бостън е и очакваното посещение днес на президента Обама. Той следи отблизо развоя на разследването и утре ще участва в църковната служба в църквата Свети Кръст в Бостън. Ще присъства и първата леди Мишел Обама. Междувременно, хиляди доброволци от различни щати продължиха през целия ден в сряда да помагат на организаторите на маратона. Медиите тук са заляти с примери на най-трогателни прояви на човечност и разбиране. Например, 2 бегачи от Мексико са били съвсем близо до финиша, когато ги отклоняват от маршрута с новина за експлозии. Много скоро жители на Бостон от съседните сгради излизат и им дават дрехи, за да не им е студено. В друг подобен случай една бегачка, Лаура Уелингтън, която е отклонена от финала трескаво започва да търси близките си по телефона и когато най-после се свързва с тях, просто рухва на тротуара с облегчение и се облива в сълзи. Един друг бегач, който вече е завършил състезанието и си е взел медала за участие, спира при нея, пита дали са окей близките й и след това я пита дали е завършила маратона. Когато тя отговаря отрицателно на второто, той сваля медала си, окачва го на врата й и казва: "В моите очи ти си завършила". Накрая искам да добавя, като член на българската общност в Бостън, Бостън е един град със силен дух, силни хора и ние ще преодолеем това нещастие и ще излезем от него по-силни и обединени. От Бостън рапортува Владо Захаринов.